Здравейте! За мен е удоволствие да представя първия продукт на фирма Warder Invest – таблетът Madvid Tablet PC1. Както е споменато в описанието на фирмата, Madvid е собствена марка за производство и разпространение на таблети и смартфони. Продуктите в този бързо растящ пазар са основно от висок ценови клас. В тази връзка нашата мисия е да предоставим таблети и смартфони от среден и нисък ценови клас, за които вярваме, че не отстъпват по нищо по отношение на качество от своите основни конкуренти със световни марки. Именно това ще докажем с тази презентация днес на таблета Madvid Tablet PC1. Ето, виждате го пред вас, това е той. Очакванията ни към реализацията на този продукт са доста високи. По отношение на техническите характеристики, таблетът е с процесор на ARM основа с честота 1,2 ГГц, което позволява бърза и спокойна работа с операционната система Android 4.0 Ice Cream Sandwich, както и с приложенията. За пример ще разгледаме редакция на документи с софтуера. Ето, това е нашия офис пакет, който ползваме. Виждате, системата работи плавно отново. Наличният браузър в Android също не представлява затруднение за изчислителната мощ на процесора. Бързината на таблета позволява и мултитаскинг, като едновременно използване на повече от едно приложение не претоварва работата ни с него. В това отношение от Google са изградили чисто софтуерно, ето тук виждате удобство в операционната система, прехвърлянето от едно приложение на друго, на трето, което въобще не затруднява потребителите. Ето, показвам, преминаваме от браузър в обработка на документи и съответно към PDF файл. Ако евентуално обработваме някои документи, искаме да си направим справка. От гледна точка на устройство с работно приложение, това представлява удобство в дома, офиса или по път да бъдат правени справки, промени по организации, корекции по презентации, документи, както и пращане на мейли, използване на системи за чат и така нататък. До голяма степен всичко това изтласква нуждата от ползване на лаптоп с работни цели. Предимство в това отношение са също така размерите и теглото на самото устройство, което ни води към другата техническа характеристика. Ето, то тежи едва 520 грама, виждате всъщност колко е малък и тънък таблета. Така той може да бъде носен в куфарче, в чанта или раница, без притежателят му да усеща допълнителна тежест, ако така или иначе носи други документи или принадлежности. Съответно. Отново да се върнем между другото на мултитаскингът. Лекотата при този тип натоварване идва и по друга линия. Устройството е с 1 ГБ DDR3 RAM, което допълнително обезпечава натоварване с няколко приложения едновременно и облегчава работата при писане, четене и справки в интернет, а успоредно с това не пречи да си пускате и музика, ако считате, че това помага на работата ви или ако ви се слуша нещо. Функциите си и със своя стилен външен вид, допълнен от ето този кожен ков, който виждате, той има също така и джобове за визитки и други карти. Този таблет представлява едно перфектно удобство за изпълняването на ежедневните бизнес задачи, замествайки персонален компютър или лаптоп. В тази връзка, разбира се, сега се сетих, все пак трябва да спомене от изключително значение и достъп до интернет. Madvid Tablet PC1 предоставя такава възможност по няколко линии. Основно таблетът има вграден безжичен модем, който открива всички възможни мрежи, в чието обхват вие попадате. Друга възможност е използването на 3G интернет, като българските телекоми покриват с обхват почти 100% от територията на България. В тази връзка вече водим преговори при желание клиентите ни да получат промоционални оферти за абонамент. Прототипа на модела, който ви показвам тук, всъщност няма вграден модем за 3G мрежи, но следващите устройства ще бъдат произвеждани по подразбиране с такъв вграден модем. Освен за работа, редно е все пак да се покаже, че и таблетът Madvid Tablet PC1 е също толкова добър и за развлечения. Като 9,7 инчовия дисплей, вижте, това е 9,7 инчов дисплей, с разделителна способност 1024 по 768 пиксела, позволява гледане на филми с високо качество. Нека да пусна този трейлър. Виждате самото качество на картината и висока екрана, показва доста детайлно всяка картинка, определено говорим за пъстри цветове, хубава разделителна способност.
Така че за гледане на филми считам, че устройството е един доста добър апарат. Освен това, таблетът е оборудван с високоговорител, както и с жак за слушалки в случай, че желаете по-силен звук или не искате да пречите на околните. Слушалките, между другото, ще ги покажем по-късно, те са включени в комплект с таблета. На устройството могат също така да се играят и игри. За пример, ето тук нека да стартирам Angry Birds като най-популярна сред този тип игри. Вижте, че висококачественият екран, отново повтарям, позволява изобразяването на ярки цветове. А също така можете да се концентрирате и върху отделни детайли благодарение на кристалната картина, както сами се уверявате. Важно е да спомене и графичния процесор на устройството, той е Vivante GC800. По отношение на памет, таблетът е с 16 ГБ вътрешна памет, а в допълнение отстрани виждате има и слот за карта, който поддържа microSD или TF карти с капацитет до 32 ГБ. Като допълнителни екстра устройство има изходи за Full HD 1080p, а също така все пак стандартно има и USB порт за връзка с други устройства или компютри. Ако държите да използвате и стандартна USB клавиатура, между другото да спомена, портът предоставя възможност за такава връзка, да закачите обикновена USB клавиатура, стандартна. Таблетът е оборудван и с две камери, задната е 2 мегапиксела, предната е с по-слабо качество, 0,3 мегапиксела и е приложила основно за видеоразговори, като разрешава да снимате себе си, докато виждате на екрана отсреща събеседника си. Последно, поред, но не и по значение все пак за преносимо устройство, трябва да се посочи издръжливостта на батерията. Тя е вградена 8000 мА батерия. Издръжливостта е в натоварен работен режим. Това ще рече за филми, за игри, въобще за обработка на документи и други функции. Е приблизително 5-6 часа. При стендбай режим батерията издържа приблизително около 8 часа. В най-общ план това представлява Madvid Tablet PC1. За нас е удоволствие да изграждаме пазар за тези таблети в България и региона, предвид високото им качество, което очевидно таблетът демонстрира. Удобството и удовлетворението, което доставят при работа с тях, също е важно да бъде показано като тяхна основна характеристика. Цената на единица е 550 лева с ДДС. В комплекта са включени, виждате, устройството, кожената кълъвка, слушалките, за които споменахме по-горе, зарядно естествено е включено в комплекта и USB кабелче за връзка съответно с други устройства, най-често с компютър, ако желаете да прехвърляте документи и не ползвате се още от новите облачни системи, които са на Google, също така в Google Play, който е онлайн магазина за апликации, можете да видите и други точно такива софтуери за облачно прехвърляне на документи и така нататък. За доставки извън София, между другото, трябва да спомена, можете да свържете с нас на имейл madvid.ltd@gmail.com или на телефон 0883 34 3791. Това е всичко, което исках да ви покажа за този таблет. Надявам се тази първа презентация от нашата фирма за нашия първи продукт да ви е доставила достатъчно информация. Ако не, очакваме вашите въпроси по всяко време на контактите, които сме посочили. Надяваме се за напред да имаме също презентации, повече презентации на нови продукти, на още по-нови и по-мощни продукти. Лека по лека ще навлизаме и в сегмента с смартфоните. Така че за сега това е Madvid Tablet PC1. Очакваме вашите въпроси и очакваме и вашите поръчки.